Истината е, че на никой не му пука за теб. Всички, които ти отказват да те подкрепят, са пряко засегнати от това, че ще нарушиш тяхното спокойствие. Истината е, че тези хора са обикновено близките ни, защото те са пряко свързани с нас и пряко ще ги засегне. Един успешен, непознат човек няма да ти каже не следвай мечтата си, а напротив ще те окуражи да започнеш и да я преследваш. Предпочиташ да стоиш на работното си място и всеки ден да отиваш с нежелание на работа, да вършиш нещата и да се ядосваш за служебните проблеми, пред това да се изправиш през близките си и да кажеш честно: аз искам да правя това. Това е моята мечта. Това е нещото, което ме вълнува и искам да го правя. Знам, че ще е трудно за всички нас, но ако ме обичате, ще ме подкрепите. Животът е кратък. За да го пропиляваме в това да не следваме нашите желания, а да се ръководим по желанията на другите. Когато обичаме, ние помагаме, ние подкрепяме, ние сме редом с човека, даже и да не разбираме какво прави той и защо иска да го направи. Когато обичаме, ние ще искаме другия човек да се развива и да следва мечтите си. Ако ти това искаш за човека до теб, а той не е за теб, имаш тема за размисъл. Какво ще кажат хората? Те не ти плащат сметките, те не ти плащат за здравето ти, те не ти плащат за усиления труд, който полагаш. И хората въобще не ги е грижа това какво ще правиш ти. Ако видеото ти е било полезно, последваме за още такива и сподели с приятели. Бъдете здрави и осъзнати.